Ами първо да поздравя новите и началник щаб, и контрадмирали, и повишенията, които имаха. Да поздравя министър Каракачанов, че от 18 години подобни стрелби не са планирани, не са финансирани. И вече накрая да кажем браво на нашите командири, съответно ракетни комплекси и въобще на флота като цяло, за това, което и демонстрираха днес, тази крилата огромна ракета. Много интересна за публиката, ако може да им разкажеш, че е ниско, 20 метра над морето и поразява на 80 км кораби. Много хубав комплекс, много майсторски, с поразена мишена на 4 км от тук. На 40 км от тук. Получихме уверението на хеликоптерите, които са отцепили целия район, огромно пространство, защото това е много мощна ракета. И допипали го кораба, въпреки че. Така че много сме доволни, че успешен пуск. Стигната целта на занятието. Виждате колко се радват момчета. От 18 години са провеждали такава стрелба. Министъра ме информира, че и вчера на шабла всичко е било наред. И сега продължава. Тук видях и Мутарчийски, и другите с Военноморското училище, дедно отворени врати. Така че, въпреки страховитата криза в света, това, което сме планирали за повишение на заплатите, планираното с 10% и проектите военните. За сега нищо не налага да ги спираме. В смисъл можем да се справим. Така че да продължават, да възстановяват малко по загубени във времето, защото като не стреляш 18 години, надали мога да кажа, че мога да стреляш с ракетни комплекси. Не е ден, не е два. Но вече мисля, че може българския народ да си спи по-спокойно. Така че поздравявам и министъра, и професионалното ръководство. Сега са все моряци. Те се редуват. Тук пилоти, моряци. Но да се надяваме, че няма да се залита към нито един от родовете войски. Ще бъде за всичко планирано. Господин министър, вашите впечатления и оценката ви за стрелбата? Хората, които преди 18 години са провели онези стрелби, вече отдавна не са в строя. И беше голямо предизвикателство и за военноморските сили, и за командирите на комплекса да проведат тази стрелба, защото имаше много неизвестни. Така че справиха се отлично. Както чухте от премиера, няма никакви проблеми, нищо не налага на този етап съкращаване на средствата за модернизация на армията. Истината е, че това правителство, благодарение на средствата, които отделя, можем да провеждаме и повече учения, да модернизираме техниката и да закупуваме и нова. Така че това е един исторически момент. Специално за флота също е исторически момент, защото 18 години не са малко време. Добре. Съвсем накратко. Казахме пред премиера, пред министър, председател, пред целия народ, пазим Борито сух. И армията, и флот. И вижте колко е изтрелварно, как се е скрило в горичката и оттам излитат ракетите. Ние наблюдаваме само пуска, но искам да кажа пред всички, че целият флот работи за тази задача. Комуникационна информационната система, обрегвата системата наблюдение, флотилята бойни кораби, не са на огромен труд. Граничната полиция, че го я кичихо тук. Той е ваш възпитаник. На комисар Чичаков. Как казвам на флота е той? Всичко мина успешно. Не само... Надяваме това, което каза премиера и министър-председателя. Модернационните проекти, урално за всички, за да развиваме наистина съвременни способности на бойска. Абе, те успешни пускове, много ще ги забележат. Ето, всички ги наблюдават.